Днес ще ви покажа друга идея за работа от вкъщи, която можете да работите. Всички имаме фотоапарати на телефоните си, нали? И все пак, фотографите все още печелят огромни суми пари. Защо е така? Ами хората искат качество и бързи резултати. Ето защо те печелят много пари и правят продажби. Да преминем по същество. Това, което правим, е да променим снимката по този начин, да я комбинираме с домашния любимец на този човек и след това да получим снимка като тази. Звучи просто, нали? Особено в Etsy. Има много такива примери и всички тези хора печелят пари. И има много категории, много стилове, много ниши и ще разбия всяка една от тях сега в това видео. И ще разберем как да го направим само с ChatGPT. И да, ще ви е необходим абонамент за това, но честно казано, резултатите са толкова добри, че ще правите продажби. Така че, нека да видим как се прави. Когато качвате снимка в ChatGPT, напишете, че искате да я направите в анимационен стил и той ще я направи. Хората ще плащат за това, защото не знаят силата на изкуствения интелект и могат да бъдат удовлетворени много бързо. Истинският фактор, който променя играта, е когато използвате подкана като тази. Открих, че ако търсите портрети на кралски домашни любимци в Etsy, това е луда ниша и всички те се продават. Хората обичат своите домашни любимци и искат да направят нещо различно. Можете или да изберете само домашния любимец в тази аристократична атмосфера, или можете да комбинирате снимките на собствениците и домашния любимец. Взимате една снимка и я качвате в ChatGPT, след това ще напишете подканата. Същата подкана ще я намерите долу в описанието. Така че, както виждате, това е наистина добро. Например, можете дори да намалите цената, както прави този човек, или можете да започнете веднага с нещо подобно на българския пазар. Дори не е нужно да разпечатвате снимките, нали разбирате? Това е просто дигитално сваляне. Означава, че ще изпратите файла и след това те ще отидат да си го разпечатат сами. Това е страхотно, нали? И хората ги купуват. Те не знаят силата на изкуствения интелект. Те се страхуват от него. Но това е вашата възможност. Ето и домашният любимец как стана. Малко е тъмен, затова ще променя подканата с по-светли цветове. Бих ви посъветвала да започнете от Etsy, защото Etsy има много трафик и хората се насочват към Etsy, за да намерят такива неща. Тук е наистина популярно и има много категории. Направих нещо различно. Когато хората поискат нещо различно от домашни любимци, например, като тази семейна снимка, получават снимка като тази. Хората харесват тези снимки. Използват ги за подаръци или просто за да ги имат в домовете си, каквото и да е. И това ми харесва. Наистина удобно и толкова лесно за правене. Не знам защо хората нямат време за това. Това е добра странична работа и всеки може да го направи честно. Можете да създадете свой собствен магазин или просто да се рекламирате чрез Instagram или Pinterest. Въпросът е, че работи и всеки може да го направи, а всичко, което трябва да използвате, е ChatGPT. Пожелавам ви успех и ако ви е харесало, може да се абонирате за канала ми.